В един слънчев и прекрасен ден вървяха 8 талантливи деца – Иван, Венцислав, Ивайла, Вики, Силви, Катя, Ани и Милен. Те още не знаеха, че ги чака невероятно музикално приключение. Това е Вики, винаги усмихната. И винаги си ника нещо, дори и тишината и има ритъм. А това е Силви. Тя пее така, че дори вятърът спира да слуша. Гласът й е чиста магия. Ето я и Ани, усмихната, златокоса и винаги с нова идея. Където е тя, песните просто се раждат. Ето го Иван с китара на рамо и усмивка в джоба, винаги готов да запее за света. А това е Катя. С глас, който свети като нейната коса, тя ражда светлина във всяка песен. Ето го Венци. Когато седне на пианото, светът замлъква. Всяка нота е магия. Ето е Ивайла. С усмивка като песен и сърце, пълно с мечти, тя кара света да звучи по-красиво. А това е Милен. Битбоксът му запалва сцената, ритъмът е неговата суперсила. Един ден цялата компания – Иван, Венци, Ивайла, Вики, Силви, Катя, Ани и Милен – решиха, че е време за ново приключение. Не знаеха къде ще ги отведе пътят. Но усещаха, че ще е магично. Вау! Къде сме попаднали? Тук дори въздухът звучи като песен. Вижте само, всичко тук се движи по ритъм. Дори дърветата танцуват с мен. Бум-цапа, ха-ха, сякаш целият свят има бас. Толкова е красиво, но и малко странно. Чувствам магия навсякъде. Мисля, че не сме сами. Алоха! Добре дошли в Фан-Фан! Стич? Истинският Стич? Истински, син и готов за купон. Добре дошли, певци! Тук музиката лекува, но и пази тайни. О, това е перфектно за нова песен. Кафе, ритъм и чудеса. Тунг! Тунг! Добре сте дошли, приятели от друг свят. Злият диджей Мълчаливец заключи всички звуци. Няма музика. Как така няма музика? Това е като да няма въздух. Не се тревожете, ще я върнем. Нашата песен ще я събуди. Бум-цка, вече усещам ритъма на победата. Време е за битка с тишината. Да покажем на света как звучи приятелството.